Благодаря. Сега поканвам мените долу в кабинета, ще направим един водосвет, за да изгоним, ако има някакви лоши дяволчета в пъзълчетата и да се почерпим с чаша шампанско. Темата БКС. Към 31 януари. Тоест, към 31 януари аз съм оставил дружеството с абсолютно платени и до стотинка задължения. Към всички доставчици, разплатени с хората, работниците. Към 31 декември дружеството приключи на положителен финансов резултат. Така че тази тема я затварям завинаги. Ако има институции, които предявят някакъв иск, нека да го предявяват. На Господа да се помолим, Господи, помилуй, Боже великославни, който правиш безброй чудеса, дойди сега, Владико, при рабите си, които ти се молят, и прати Светия Твой Дух, да освети тази вода, и дай на приемащите я Твои раби, Момчил Младенов и всички, които влизат и работят в тази сграда на областна администрация, премахване на страданията, прошка на греховете, изцерение от болки, освобождаване от всякакво злота и също затвърдяване и освещаване на тази сграда и на техните домове, очистване от всяка сквърнота и прогонване дяволското коварство, защото е благословено и прославено пречестното Твое име на Отца и Сина и Светия Дух сега винаги и во веки веков. Амин. Спаси Господи люди Твоя и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу на сопротивния даруя и Твоей сохраняя и крестом Твоим жителством. Победи православному българскому народу на сопротивния даруя и Твоей сохраняя и крестом Твоим жителством. По молитвите на всички свети, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин. Благодаря, професор Чуай. Дано с Бога напред, вървим в името на доброто. Дали ще се справим? Моето момичета, вие по шампанско не пиете ли? Или сте стои? Да, не знам. Заповядайте, това става. Аз мисля, че вече можем да минем към неофициалната част. Призовавам всички да справим с снимките. Само една на здравица. За доброто на област Враца ще положим максимални усилия и отново казвам човешко лице и липса на високомерие. Така.